Реалният брутен вътрешен продукт на страната ни е нараснал с 3% през 2015 година, благодарение главно на износа и поевтиняването на петрола. Очаква се темпото на икономическия растеж да се забави до 2% през 2016 година. Причината е, че някои от досегашните стимули постепенно са загубили ефекта си. Според комисията, икономическият растеж на страната ще се възстанови до 2,4% през 2017 година, защото укрепналото вътрешно търсене компенсира отслабващия нетен износ. Европейската комисия прогнозира, че безработицата в България ще се понижи от 9,2% през 2015 година до 8,6% тази година и 8% до година. Комисията също очаква постепенно намаляване на общия държавен дефицит.